Здравейте, приятели! Аз съм Стивън Беки. Както виждате, в игра в мултиплеер в Minecraft и съм направил един паркур. Паркур съм го изтеглил, ако говорим точно. Чакайте само да си оправя лицето. Не. Какво прави? Започвам да се качим този паркур. Така. Упс, не трябваше спринтвам. Не трябваше. Така, даваме, само напред. Още едно ще мога да си седна на спаун, защото тук има нещо като чекпоинт. След се лягаш на легло и се седваш. Така. Паркур. Той е изи тук, ама после има един със след, който е малко гаден. Майнкрафта ми спря. Чакайте, няма да игра от мултиплеер в Майнкрафт. Ще игра от моя. Извинявайте, че не можах да заснема уния игри, двата епизода на Clash Royale и на Clash of Clans, но така ми се падна. Ще почнем от начало ли? Мисля, че трябва да виждате добре, поне така предполагам. Чит! Добре, как паднах тук? Чайте малко. Съм да не се издразна нещо да шупа, ще направя така. Така, окей. Извинявайте. Така. И сме готови с камерата. Така. И как ще нападна? Значи на креатив съм, защото да не се дразна 5 дена, като сега. Само да го минавам. Ще я правя така. Ако не съм качвал от много време, извиняйте. Така. Не. Така. Нищо всеки да се... Никой да не се страхува. Упс. Така. Така. Упс. Така, тук го скочих. Тук, така, окей. Ако има ни хард паркури, да знаете, че ще се връщам от началото. Няма да продължавам както сега. Тук па на изито. Тук е така ходайки го минавам. Вече е нощ, вече е ден, не мога да си седна спаун. Иначе ще тук да си седне на спаунче. За какво ми е? Не извърна за какво ми е като. Нямаше смисъл. Така. Упс. Щупих паркура, бре. Тук паркур го тегля от МЦП от
от Minecraft Pocket Edition Maps. Така, готово. Тук се изложих. Връща се тук. Така, fuck you. Не мога го мина. Така. Shit. Това за малко ще го прескочи, извинайте. Не съм почти сигурен, че не му паднеш. Много мразя като стане така. Знаете, че на следващия паркур им пред утре или не знам кога. Знаете, че на следващия паркур няма да бъде на креатив, ще бъде на survival. Да бъде малко по-трудно. В момента ще гледам да не задържим. Истината е, че е на креатив, без моите пацани. То паркур ще се опитам да го мина в момента до половина. Упс. Айде за дънена улица. Трябваше минало тук, забрих. Минава съм го, ама искам да го направя заради вас. Минава съм го, мисля, че с NameBG бяхме стигнали някъде до едни диамантени сета, стигнахме до някакви диаманти там и се отказах. Аз се отказах поне за него да си спомням кой беше. Така. Айде! Така, тук това вече е с това е изи. Така. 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 Например, ако тук падна, ще се върна от началото. Ако падна. Трябва да има шансове да умра. Тук е малко тъмничко, не се забелязва нищо, но извиняйте. Вие само да не го виждате, ама ето. Вече се забелязва. Така. Окей, стигнахме с частта на кактусите, които са Easy Peasy Lemon Squeezy. Първото и да си на survival, това пак не ти взима демидж, да знаете. Правил съм го. Каквото и да ми кажете, не взимаше демидж. Не мега ми е свидетел. Така. Окей. Паркур ще го преключа като мина ето това там. Да знаете. Просто да си знаете. Тук вече ще ми вземе демидж, но ще да се възстанови. Така. Спарта. Варта. Позикам се. Няма копвам от приятели. Това Варта е коп. Си мой приятел. Упс. Без да искам, извинайте. Без да искам бях натиснал това. Защото ще се върта толкова бързо. Ще се движа толкова бързо. Ето я и частта следа. Така. Живите. Така. Както винаги. Тук ще падна, защото е малко широкичко. Тук спринтнах. Ако беше на survival, нямаше стигна до тук. Но на следващия, на продължението, ще бъде на survival. Обещавам. Извинайте, че това път, просто от началото. Не. Това паркур съм го почнал на креатив, ще трябва да го свърша на креатив. На следващия паркур
този паркур ще бъде на две части. Тук нещо прекъсна клипа. Извинявайте, че сега само така, чуйте, шет. Само минем това и... Още малко ни остана, само трябва да паднем и там вътре и печелиме. И ще отида на следващото ниво. На ниво Б. Тук не знам дали това е файнала. Аз не съм сигурен дали паркура продължава под земята. Защото ако продължава под земята, значи целият клип... Не целият клип, а... Как паднах тук, бе? Почти да падна. Така. Минахме паркура, май. Така. The Please. Това е... What? Да, имат неща, такива работи. Окей, това значи бил файнала на този мап. Само да излеземе. Ще виждате само една точка, защото в момента гледам само към нея. Фак, кръка ме заруби. Така, тук ли беше файнала? Да, значи тук е файнала. Това е за този епизод. Надявам се ви харесал. Ако е така, пишете ми в коментарите дали искате още паркури. Може да бъде по-хард. Такива. Ще пиша в една програмка паркур хард. Такива сета. Беше интересно. Не е кой знае колко. За 10 минутки мисля, че се пада. Да, горе-долу. И това ще бъде за този клип. Надявам се хареса. Ако е така, абонирайте се за канала ми и харесайте видеото. И чао!